Протест в Банско заради втори кабинков лифт. Местния бизнес и хората в региона настояха за приемане на новия план на Пирин и създаване на по-добри условия за развитие на туризма. Протестиращите бяха категорични, че развитието на курорта е от национално значение, а лифтът е необходим, за да се задържат туристите в България и да се привлекат нови. Колкото по-бързо се приеме актуализацията на сегашния план за управление, толкова по-бързо ще се изгради тази спортна инфраструктура, за която се нуждае нашия град. И не само нашия град, пак казвам, цялата държава се нуждае от това нещо. Според протестиращите, забавянето на строителството на втори лифт в Банско е умишлено, а притесненията, че новото съоръжение ще застраши природата в Пирин, са неоснователни. Приемането на новия план за управление на парка за сега е блокирано заради множество дела. Това е нашата държава, това е управлението, което е, защото се влияеме от някакви хора, които са самозванци. По-чисто и по-екологичното от лифта няма. Аз съм бил 30 години по лифтовете, от началото до 82 година, до 2006 и знам какво е било по гората, когато се бълват колите, движение, катастрофи, какво ли не. С лифта го няма това нещо. Банско е лицето на цяла България за зимните спортове, на ски туризма, така че когато тук идват туристи, които чакат по 3-4 часа на опашката и се връщат недоволни, те не са антиреклама само за Банско, те са антиреклама за цяла България. За около половин час протестиращите затвориха пътя към Банско. До сблъсъци с полиция и пътуващи не се стигна.